Здравейте! Карта за деня. 19 юли 25 година. Неделя. Прекрасен ден. А какво ни носи? Озряване. 9. Чудесна карта. Девятката е истината. Девятката е завършване. Ние завършваме някакъв процес. Какво завършваме? Това за всички се отнася. Колективна карта е. Озряването. Какво е то? Какво значи за вас озряване? Как изглежда? Запитайте се. Ето го плода, който е готов. Той е озрял. Преди нещо да озрее, то не е готово. Какво не е готово във вас и трябва да озрее? Или какво вече е в процес на озряване? Защо, когато бързаме да стигнем някъде, стигаме бавно? Защото има правила в Вселената. А те са: в правилното място, в правилното време ти ще стигнеш, ще получиш или ще научиш. И ще си вземеш това, което трябва да бъде, да е твое. Дали е урок, дали е ситуация, дали е израстване, дали е озряване. То ще дойде в правилното време. Когато бързаме обаче да озрееме малко по-бързо, да изпреварим времето, ние се забавиме и се връщаме малко назад. Всяко едно озряване си идва с времето. Важно е да се доверим отново на процеса. Как озрявате вие? Оставяте ли нещата да се случват? Оставяте ли се по течението? Давате ли възможност да озреете наистина чрез различни ситуации, чрез наблюдение на кои сте вие? Кои са тези около вас? Какво е нещото, което ви прави реактивни? Как озрявате? Замислете се. Давате ли възможност на себе си да озреете? Да научите неща по различен начин от вчера? Да бъдете различни днес? Да приемате и възприемате живота и хората около вас по различен начин? За да може озряването да стане с лекота, радост и слава. Как озрявате? Вълшебна неделя!